Работодателите в Кюстендил проявяват все по-голям интерес към обявената от правителството икономическа мярка 60 на 40. Чрез нея фирмите, засегнати от епидемията, ще бъдат облекчени при изплащането на възнагражденията, като държавата ще покрива и осигуровките на служителите. Работодателите проявяват интерес към новата мярка. Служителите на дирекцията ежедневно оказват съдействие и консултации на всички работодатели, желащи да се възползват от възстановяването на средства, съгласно условията и реда на постановление на Министерски съвет 55. Към 10, това е миналия петък, към 10 април има подадени 15 заявления за ползване на мярката, като работодателите са от различни сфери на дейност. Има такива от секторите, попадащи в обхвата на член 1 алинея 1 от постановлението, т.е. дейността им е ограничена със заповед на министъра на здравеопазването, като предимно това са работодатели от сферата на ресторантьорството, туристическата и транспортната дейност. Също така има и фирми, доказващи намаляване на приходите от продажби. Те са в сферата на производството и различни видове услуги. С оглед на осъществените консултации от страна на служителите на дирекция с работодателите, които проявяват интерес към ползването на тези компенсации, очакваме още работодатели да подадат своите заявления, като вчера и днес те продължават да подават заявленията си. Искам да напомня на работодателите, че на официалната страница на Агенция по заетостта има създаден нарочен банер, който се казва «Изплащане на компенсации за запазване на заетостта». Там в подробности са описани начините, условията и реда за кандидатстване по постановлението. Както искам да направя и важно уточнение, че отпадна крайния срок към момента за подаване на заявление. Имате ли информация за колко служители и работници са подадени списъци за изплащане на компенсации? Да, до петък за 100 работника и служители са подадените списъци за ползване на компенсации. В периода от въведеното извънредно положение от 13 до 31 март регистрираните безработни в Бюро по труда в Кюстендил са 213 лица. Общият брой на безработните регистрирани за целият месец е 303 лица. От тях 79 лица са до 29 години, а лицата над 50 годишна възраст са 91. 30 от регистрираните безработни лица от новорегистрираните са с висше образование и 148 лица са с средно образование. Останалите 125 лица са с основно и по-ниско. Започналите работа през месеца са 135 лица. Като процент безработица, това повече ли от предходния месец? Не бих казала, нямам данните пред себе си в момента, но виждате, че за втората 15-дневка от 13-ти, откакто обявено извънредното положение, с малко е по-голям броя от регистрираните през първите 15 дни, през първите 13 дни на март. Искам да напомня тук да използвам момента, че с влизането в сила на закона за мерките и действия по време на извънредното положение, нормативно определените срокове за осигурените лица, каквито са повечето останали без работа, спират така за периода на извънредното положение. Тоест всички заявления, жалби и други документи във връзка с парични обезщетения могат да се подават по електронен път или чрез лицензиран пощенски оператор към съответното териториално поделение на НОИ. Тук говорим за заявленията за обезщетение за безработица, които са за да облегчим нашите безработни лица. Вече приемаме и тук на място в Бюрото по труда. Документите, включително за получаване на обезщетения, ще се смятат за подадени в срок, в случай, че са подадени до 14 дни след отмяна на извънредното положение. Тоест, така наречения 7-дневен срок от освобождаване от трудовото правоотношение на лицето не важи за срока на извънредното положение. И искам да кажа на нашите бъдещи клиенти, че този срок към днешна дата не важи и могат и извън него да се регистрират в съответното бюро по труда, в случая нашето. За родителите, които ползват проекта Родители в заетост, важат облекченията за всички ползващи преференции по насърчителните мерки на програмата Развитие на човешките ресурси, поясни Юлиана Хаджиева. Тя подчерта, че Агенцията по заетостта е въвела облекчен режим за работодателите, включително и родителите по този проект, свързан с задълженията им да представят в бюро по труда актуализиран график за работното време и местонахождението на родителите.